Добър ден в минало несвършено. Добър ден на моите гости. В студиото са композиторът Александър Кипров, поета Александър Петров и режисьора Огнян Купенов. Добре дошли. Добре, това са авторите на един клип по една песен, написана от Сашо Кипров и Сашо Петров преди години. Песента ще чуем след малко. Но в началото нека си припомним за това, че преди два дни се навършиха 30 години от една ужасна трагедия, 30 години от ядрената катастрофа в Чернобил. Катастрофа, която беше скрита тогава от управляващите на Съветския съюз, беше скрита от управляващите на България, от Политбюро на Българската комунистическа партия, от председателя на Държавния съвет Тодор Живков, от министър-председателя Георги Атанасов и от всички ръководни другари. Беше укрито от българския народ, че въздухът е заразен, че земята е заразена, че водата е заразена. Това коства много жертви. Това коства много жертви и до ден днешен. И това престъпление, което е престъпление срещу човечеството и срещу народа, до ден днешен не е наказано. Имаше само един наказан, една изкупителна жертва, тогавашния председател на Комитета за бедствия и аварии Григор Стоичков, кандидат член на Политбюро на Българската комунистическа партия. Всички останали не бяха наказани. Това престъпление не би трябвало да има давност. Трябва да има наказание. Защото и до ден днешен много от така нареченото чернобилско поколение изпитват последствията от това. И ако нямате нищо против, уважаеми гости, да ви припомня с няколко кадъра от момент, в който в съдебната зала и пред съда се бяха събрали хора, които тогава си мислиха, че ще има възмездие и наказание. Нека да видим. Мисля, че нямаме никакво основание при новите условия. Когато искаме да въведем върховенство на закона, да гарантираме правата на гражданите, да заобикаляме закона и да се подаваме и всъщност да поставяме на изпитание Върховния съд, когато трябва сега да се произнесе. Трябва ли да даде ход или не трябва да даде ход, след като е нарушен закон. Какво очаквате от това дело? Очакваме да ги осъдят. Истината се очаква да се каже на народа вече. Стига са ни лъгали толкова години. Долу БКП! Долу БКП! Долу БКП! Долу БКП! Долу БКП! Долу БКП! Какво очаквате от процеса? Как какво? Да излезе истината! Да излезе истината! Слезе, какво очаквате от това дело? Ами, почти нищо. Какви ли се представили? Доктор Арнопоцент Арнолдова, Райна Арнолдова. Завеждам отделение за новородени в град Плевен, във Веми и Плевен. А това, което точно за този понеделник ме докара, тук да дойда, ще дежура нощно дежурство, за да мога да отработя работния си ден, е фактът, че тази седмица две деца ни умряха с вродени малформации. Просто такова едно струпване ме плаши и не знам как ще бъде за бъдеще. Това, което знам от литературата и което е доказано, е, че за бъдеще те първо ще проличи ефекта от Чернобил. Броя на левкемиите също, че е нараснал, това най-добре може да се провери в клиниката по левкемичните заболявания при професор Бобе.
И това е доказателство. Доказателството ще дойде след години, но фактът е, че радиацията нашата е най-голяма, това е най-голямото доказателство. И който тук стои, се усмихва, и който е безразличен, просто считам, че е съпричастен на това престъпление. Много хора се усмихваха тогава и бяха съпричастни към това престъпление. Много хора са съпричастни към това престъпление, защото тогава елитът на Българската комунистическа партия и на управителят на държавата имаха особено снабдяване. Снабдяваха се с хранителни продукти от Европа, с вода от Австралия и се храниха здравословно, докато всички останали ядяхме това, което има по магазините и това, което расте в градините. Вие си спомните това време, нали? Да, помня го. Все пак 30 години не е чак толкова далеч зад нас, за да не го помня, но точно тук е проблема тази неинформираност и неглижирането на този на тази катастрофа. Просто тогава не сме допускали за мащабите, не сме допускали какво би могло. Бяхме в някаква степен неграмотни за мащабите и за държани в неграмотност за мащабите и за последствията от аварията става на 26 април. В България ни съобщават на 6-7 май, а на 1 май има първомайска манифестация. Щастлива първомайска манифестация. Да. Колони с трудещи се, които манифестират и викат слава на КПСС, слава на БКП. Тогава тази докторка прогнозира, че ще има проблеми след години. Проблемите вече са на лице. Всички учени вече доказват последствията от Чернобилската авария и особено в България, където наистина е била най-заразената страна след Украина и след Беларус. Тогава Украина и Беларус бяха в рамките на Съветския съюз. Но този цинизъм да се крие от хората, да се крие от децата, да се крие от българския народ и в същото време да се снабдяваш с продукти от чужбина, за да пази собственото си здраве. Тежко престъпление. Какво казваш, Оги? Това е тежко престъпление. На мен, знаеш, какво ми изненада повече? Винаги съм си мислил тогава, значи ние сме съветският сателит. При избухването на реактора, съветските другари тогава за секунди евакуират целия град. Разбираш ли? Нищо не крият. Евакуират целия град при Пят. Абсолютно никой не остава вътре. А ние... Не, и в Москва дълго време не съобщават. Те може не да съобщават обаче хората, които хората са били там, площадката... са ги спасили. Но в следващите дни съветската телевизия показва едни подигравателни към Запада репортажи, в които показва Чернобилската централа, казва, ето всичко е наред, само малко покрива е повреден, нищо няма, всички се трудят, живота е прекрасен, западните пропагандни институти говорят, че в Съветския съюз е настъпила някаква голяма трагедия. Едва след това се признава мащабите на това, на тази трагедия, мащабите на това заразяване. Но по време на процеса, наистина изкупителната жертва е Григор Стоичков, но мен ме смути, когато случайно намерих в своя архив това, и че и това съм снимал, и там съм бил. Смути ме абсолютното самообладание, което имат тези хора. И той, и Григор Стоичков, и професор Шиндеров, който пък е главният санитарен инспектор, другия подсъдим, който се отравява с 2-годишна условна присъда. Григор Стоичков е осъден на 2 години затвор, излежава 1.5 години и поради болест е пуснат предсрочно. Това са наказаните за хилядите онкозаболявания в България и за хилядите деца, които носят петното и дъмгата на това чернобилско поколение. Дай Боже, по-малко да са тези последствия. Но ме смути наистина това самообладание, което ще видим в следващите кадри вътре от съдебната зала и с това ще завършим тази тема. Държавни комунисти! Айдуци!
Какво мислите за този процес? Как ще завърши това? Не вярвам, че ще завърши с така, както трябва да завърши. Най-вече, че само тези двамата са престъпниците. Престъпниците са много повече. Аз съм облъчен като контейнери храна, а ние. Какво се хранихте? Отговорете с какво се хранихте вие? И водичката от чистина. Какво се храни? Чиста храна. Както всички. Както всички. Почина от левкемия. И лекарката в медицинска академия каза, че това е в резултат на Чернобил. Обаче сега няма да дойде да каже, защото се страхува и тя за служебно заключение. Цял народ страда от това и ще страда. Това го запомнете. Носите вина! Носи се вина, но както преди време беше казал Филип Боков, братът на Ирина Бокова, сегашният кандидат за генерален секретар на ООН, Филип Боков каза през 90-та година, партията ще носи вината само с мезетата. Ще поеме вината само с мезетата. Това продължава до днес, въпреки че преди години си мислихме, че Българската комунистическа партия или Българската социалистическа партия, както се преименува, е изтанцувала последния си валс. Дошла е демокрацията, всичко е приключило, ще възтържествува справедливостта, виновните ще бъдат наказани. И тогава Сашо Петров и Сашо Кипров направиха тази песен. Последен валс, 1991 година. Да, пак 30 години горе-долу. Не, няма 30 години, 25 години. От тогава, да, 25 години от тогава. Сега като се замисля, преди две години имаше големи протести тук по повод Орешарски кабинета. Един път отидох и видях един хубав хепанинг. Хората пият бира, танцуват, някакви етюди, студенти от надпис. И добро време, няма какво да правят, разхождат се. И си казахме, май нищо не сме научили за тия 25 години. Нищо не е научил българския народ, защото иска нещо да се случи. И ако беше паднало правителството на Орешарски заради тези протести, като че ли дядо Коледа ще дойде и ще оправи нещата. Мисля, че така както бяхме в някаква степен наивни и лекомислени тогава, когато се случваха всички тия събития 90-те години началото, по същия начин и поколението след нас и то не анализира нещата, и то няма ясна визия как, по какъв начин и какво ще бъде след това. Мисля, че за тия 25 години след последния валс, който така и така не се изтанцува, не са се променили много неща. Да го чуем последния валс. Ще не помня,
Сашо, това са кадри от един митинг. Ти говориш за този ентусиазъм и за тези хора, които да. Тогава имаха ентусиазъм. Mm-hmm. И мислиха, че ето сега всичко бързо ще стане. Ние мислихме, че ние всичко мислиха, бързо че ще стане. Ти мислиш, че всичко бързо ще стане. Оги, Сашо Кипров, мислихме, ей така, веднага ще стане. Даже вие по тази песен направихте един клип, който да, сега ще моля на да този пуснем. Защото този клип говори много, включително и за сегашната ситуация. Лошото е, че този ентусиазъм трудно ще се върне. Танцувахме цяла година, благоденствие ти обещах. И нали беше млада, свенлива, аз повярвах на тази лъжа. С нея ти беше много красива, Озелена. Дома дупка не прави, нали? Път на изток откри към Европа. И сполука дори предвеща. Къде е сполуката, бе? Но дори и това ти прощавам. Сто лъжи или сто и една, на раздяла злота забравим. Последен брат Това е положението. Да. Това е положението. Последната фраза, промяна няма да има. Допълним всички. Последната фраза е на Карл Маркс. Пролетари от всички страни. Извинявайте. Те се съединиха тук хората по интереси. Реално, тези, които, за които беше важно да направят парите, направиха. По-голяма част от тях направиха. Лошото е, че ние, които искахме една истинска демокрация, мисля, че не сме удовлетворени от това, което все още наричаме преход. Поне аз за себе си не мога да кажа, че истинската демокрация е възтържествувала в България. За съжаление, клипът действа
продължава да действа и продължава да звучи актуално и да навява подобни мисли и за влиянието на Съветския съюз, сега Русия в България, и за действията тук на руската пета колона, и за държавна сигурност и хората тук облечени с черни шлифери по коридорите, които сега обаче вече са бизнесмени и вземат доста сериозни позиции, имат медии, имат университети. Още ако преведеме този клип кадър по кадър, Оги май може да се направи едно усъвременяване с леки добавки, така зад гърба на героите. Няма да се наложат много добавки, да ти кажа. Почти същия ще остане. Но аз го гледам сега. Много давно не го бях гледал. Благодаря ти, че ми го припомни. Виждам с каква... Наистина, Сашо преди малко говореше за парите. Ти знаеш, че за всичките тези хора, актьори и така, никой не е взел един лев и не искаше да взима. Буквално. Наистина. Плащали сме само техниката, която трябваше да ни осигури телевизията, и тогава те с мъка ни осигуряваха, защото ти помниш кога беше телевизията тогава. Но в интерес на истината, този ентусиазъм, с който го правихме тогава, и с идеята, и с вярата, и с надеждата, че променяме всичко или по някакъв начин ще променим системата, след 25 години виждам, че се е съхранила, но се е трансформирала в някаква такава вътрешно озлобление, защото виждам, че много, много, много малко от нещата са поели във вярната посока. И се питам защо и по какъв начин. Този ентусиазъм у младите хора, които би трябвало да продължат цялата тази линия от тогава, от преди 25 години, както каза Сашо, май нямат или не знаят как да го направят, или никой не им е дал пример, като че ли. И това им дава основание на всичките тези черношлиферовци да вилнеят и да правят каквото си искат. С това чувство за безнаказаност. Това е положението. Има и още... Да, Сашо, аз точно щях да те попитам теб, защото режисьора каза, поета каза, музиканта мълчи. Има и още нещо, което е тъжно като факт. Тази част от интелигенцията, напусна България. Например, говорил съм и с от ФСБ хора. Казват, нашата публика не е България вече. А пък младите, за съжаление, за тях това е малко една фикция. Това е тера инкогнита, тези времена. И те не са толкова активни. Те са активни в интернет, примерно, в чатенето. Но няма, не виждам някаква активност. Интелигенцията малко се претопи или напусна България. Не знам. Ами, на мен ми се струва, че всичко това е така и защото няма усещане за справедливост в обществото. Да, точно. Няма усещане за истинските стойности. Има абсолютно разместени стойности. Има предишните управляващи или децата на предишните управляващи ни управляват отново. Те вземат високи постове навсякъде. И понеже ние ще си говорим след малко за музика и за един особен концерт и за едни страхотни хора, някои от тях вече не са между живите. Ами се ще да направим този преход между двете теми, точно с историята с музиката и с липсата на справедливост, с цинизма, ако щете, на някои от сегашните стоящи по върховете. След два дена е, т.е. даже не след два дена, утре е Международния световния ден на джаза. 29 април. В щатите ще има много събития. И на 29, и на 30 ще има голям концерт в Вашингтон. Тези дни се появиха снимки на кандидата за генерален секретар на ООН Ирина Бокова с Хърби Хенкок. Тя на 29
ще има среща с Хърби Хенкок, ще има среща и с президента Обама, с много джаз музиканти. И по този повод вчера излезе една статия на една българка от тези българи, които са избрали терминала, за да отпътуват навън. Една българка от Австралия, която написа една пократителна статия, която ми се ще сега да прочита. Ако може да покажете, защото статията се разказва за това какво събитие ще предстои във Вашингтон, за срещите на Хърби Хенкок и Ирина Бокова. И по този повод тази наша сънародничка е написала една реч, която е озаглавила речта, която Ирина Бокова няма да произнесе в Вашингтон. И тази реч ми се ще да я чуем сега, да я прочетем заедно. Уважаеми господин президент, драга Мишел Обама, скъпи джаз музиканти, певци и композитори. Мили приятели, искам да разкажа на всички вас за моята малка и горда страна България. Някога, когато моят баща е бил един от идеолозите на комунистическия режим, в моята родина убиваха джаз музиканти. Искам да ви разкажа за Сашо Суадура, хвърлен в концентрационен лагер и издъхнал там от мъченията. Искам да ви разкажа за една велика българска джаз певица, Лея Иванова, която именно заради джаз музиката е била затворена в женски концентрационен лагер. Искам да ви разкажа за Милчо Левиев, също мой сънародник, който беше принуден да емигрира, за да може да свири заедно с Дон Елис в Калифорния. Или за Камелия Тодорова, която също избяга от режима, както и за Марио Станчев, все големи имена на българския джаз. Искам да ви разкажа и за Йодъс Ибрахимова, друга велика българска джаз певица. В края на 20 век тази жена беше принудена от комунистическия режим, към който аз принадлежах, насилствено да си промени името. Като генерален директор на ЮНЕСКО дължа на убитите и репресирани български джаз музиканти този жест. Виждам много гениални изпълнители тук и моля всички, когато утре свирите на множеството концерти във Вашингтон, импровизирайте за кратко нещо тъжно в памет на Сашо Суадура. Той е искал да бъде свободен човек като вас и е обичал музиката повече от живота си. Този фин и талантлив музикант е издържал само 11 дни в онзи концентрационен лагер и е издъхнал от зверските побоища, мъчения и издевателства на надзирателите. Призовавам ви да почетете паметта му с 11 секунди импровизация. Само 11 секунди. Ирина Бокова няма да произнесе подобно слово, защото за нея страданията на българските джаз музиканти надали са били известни или надали са имали някакво значение. Но за това ще си говорим след малко. Как ви се струва това? Какво да кажа? Това писмо казва много неща. Но какво от това? Хората изливат някакви емоции, някакви нерви във Фейсбук, споделят мисли, мъркат, църкат, но в края на краищата какво следва това? Нищо. От това не следва нищо. Това е много добре написано, много затрогващо бих казал. Но задавам въпроса, какво от това? Има една поговорка, който сам падне, никой не му е крив. И в това отношение, мисля, че всички тук имаме вина. Нашето поколение има вина за този преход и за днешната ситуация. Аз съм съгласен. Но основната ни вина е, че не успяхме достатъчно бързо и на време да споделим опита от грешките и да запали младите хора да не търпят.
повече това, което ние търпяхме. Но ако искате за това да поговорим след рекламите. Сега българи ще ни представляват в Вашингтон на световния ден на джаза. Преди 89-та година арестуваха за слушане на джаз, за носене на тесни панталони, постригваха косите. Също твоята коса отдавна ще е заминала. Безобразие. Да, точно, защото нямаше... Между 68 и 80-та да. Ще да бъде остригана. Точно за това сега нося дълго коса, защото не си я поносих на времето и... Но 91-а година, когато все още имаше този ентусиазъм, се направи един концерт на стадион Академик. Режисьор на този концерт и автор на спектакъла. И автор на спектакъла беше Огнян Купенов. На сцената го нямаше Сашо Петров, но затова пък беше Сашо Кипров. Но на сцената бяха и много страхотни български музиканти, някои, които останаха в България, други, които бяха заминали от България, като Трушан и Жоржан, които се бяха върнали за този концерт. Други вече ги няма, като Борето Годжунов, като Вили Кавалджиев, като Георги Минчев. Чочо Владовски. Чочо Владовски, да. Бандарака. Големия Бандарак. Но този концерт говори много. Искам да пусна едно парче от начало до край, да го изгледаме. И след това да продължим нашия разговор. Защото това парче и въведението към парчето дават отговор на писмото с непроизнесената и неказаната реч на Ирина Бокова. Моля ви видео. Има талантливи хора в изкуството, които не можаха да кажат точно това, което искаха. Редовно беше да дойде първият секретар на партията и да седне на първия ред и да каже това не ми харесва и следователно няма да го слуша целият град. Веднъж ми казаха след един концерт, че английски език дразни средния партиен кадър. Както ви казах, 60-те години, средата на 60-те години се появиха първите български рок групи. Тогава, за да се занимаваш с тази музика, бяха необходими две неща. Първо, много да я обичаш и второ, да нямаш никакъв инстинкт за самосъхранение. Well, it's one for money, two for sure, but they ain't ready to go. You know anything, but then you hop them up to the same chair.
Също много си добър. Такова настроение създаваш. Еми, в тази еуфория всеобща, просто човек надминава това, което може да, което мисли, че може да направи и да изсвири. Аз като музикант. Само, че ти ме плашиш. В смисъл? Защото си толкова весел човек преди 25 години, а сега си толкова мрачен, толкова ли е отчаяващо положение? Не, не съм мрачен, но гледам една апатия всеобща, едно безвремие и не виждам светлина в тунела. Просто на приказки всички искат тази светлина, обаче много мисля. Ама всички трябва да се опитаме да даваме тая светлина. Ние сме длъжни пред младите хора, длъжни сме пред тези хора, които ги няма вече, пред Борето Годжунов, пред всички, които вярваха и след това бяха захвърлени и забравени. Е, нали? Длъжни сме нещо да направим, нали? Нали? Малко ли направим? Да, длъжни сме. Нали, от 1991 година се опитваме да направим това нещо. И добре, какво стана Полша, Чехия, Унгария, които също беха в нашия блок? Отидаха напред. Еми, да. Тогава причините къде са, според тебе? Ами, една от причините е, че според мен. Да? Тя, може би, е много елементарно обяснение. Но за Полша, Чехия, Унгария, Русия не е, никога не е била дядо Иван. Така, съгласен съм, да. И не случайно ние сме се водили като най-верният сателит на Съветския съюз и не случайно и днес продължава най-сериозната експанзия на руските интереси, и хибридна война, и медийни манипулации, и включително голяма част от петата колона на Москва управлява българската икономика и българските медии, а и български университети. Но тогава си мислихме, че това няма да е така, тогава си мислихме, че край с забраните. Аз имам и още едно допълнение към това. Съгласен съм с това, което казваш. Но след 25 години преход, българският народ предпочита Big Brother или някой друг реалити формат пред всичко това, за което в момента говорим и се борихме и се надявахме. В този смисъл, че самото поколение е друго, самото поколение е възпитавано 25 години в меркантилност, в цинизъм. От кого? От обществото. От обществото, ли, да. Обществото ли не даде в учебниците по история да се напише истината за комунистическия режим? Обществото е всичко това, което по някакъв начин влияе в процеса на един млад човек. В процеса на израстването, в процеса на възпитанието. Така че тук не мога да раздела елита или, защото аз не приемам нещата за елит и за някаква такава мидъл или друга позиция. Мисля, че обществото е това, което възпита едно поколение без да се усети в този цинизъм. Лилия на екрана. Когато Лили пее, аз мълча. Тя не пее, тя слуша заедно с Чочо Владовски, Бог да го прости. На сцената са страхотни музиканти тогава. Точно в тези две лета, 90-91 година, много от хората на стадиона се изнесаха и отидаха да си търсят късмета по света от публиката. Другите, които пораснаха, го направиха по-късно. И мен ми е мъчно, че всеки ден чувам как най-качествената и най-талантлива част от българския народ се изнесъл навънка. А тук сме останали
другите. И може би, ако не можем да променим нещо в страната си, сме наистина другите. Лошото е, че сега с всички тези дебати в парламента около изборния кодекс искат да забранят и на тези близо 2 милиона българи да си казват мнението за управлението в страната, в която те изпращат заработените навънка пари на своите родители, на своите баби и дядовци или се опитват да инвестират тук, за да се върнат. Като че много хора сега им казват, не, няма нужда от вас. Вие избрахте да сте там, да. Стойте си там, а ние тук ще се оправяме както можем с купени гласове, с цигански махали и с всички тези познати до болка приеми. И след това пак някакви хора ще минат години и ще си кажат, да, обществото е виновно, ама защо нищо не направихме? Но... Е, обществото е виновно, Евгений. Аз приемам нещата така, гледам от птичи поглед са тия 25 години и си давам сметка, че всички ние имаме повече или по-малко вина за днешния ден. Не са виновни младите. Те едва сега тръгват да търсят своя път в живота. Може би да обвиниш един 18 или 20 годишен младеж, че не е фактор и няма възможност за промене. Ние сме тези, или бяхме тези, които имахме достъп до медии, до, да кажем, нашето мнение, бяхме изслушвани. Сега Русата или Черната Златка са много по-интересни, отколкото Александър Кипров или Александър Петров. Сашо, само да ти кажа, че ние с тебе се опитвахме да направим нещо. И с Сашо всички, Кипров се опитахме да направим нещо. Разбира се. С Оги Купенов се опитахме да направим нещо. И мисля, че сме били почтенни към времето, в което така сме работили. Аз със своите филми, Оги със своите филми и с своите концерти и рок-опери. Вие със всички с професията си, да. Своите прекрасни текстове, защото по-младите зрители вероятно не знаят, но като се почне от Хазяйка с каничка кафе и се стигне до... Кажи до какво? Много са и... Хиляди хитове. Много хитове. Ти вдигни очи. Развод ми дай. Развод ми дай. Но и много прекрасни лирични песни. Не случайно си носител на Златното перо за... Е това, приятелите, Златното перо на рок-н-рола. На рок-н-рола. За една кръгла годишна на приятелите изработих един знак и това е един от най-ценните подаръци, които съм получавал в живота. Абсолютно го заслужаваш. Но всички ние се опитахме нещо да направим дори в политиката, доколкото сме се... Така, без да сме били активно от един момент нататък, искахме да дадем някакъв коректив и помниш, че през 2013 година подписахме едно писмо до ръководството на тогавашното СДС, заедно с Сашо Кипров, Сашо Петров, моя мил, Георги Боздоганов, Кирил Ампов, кой още? Жожо Липовански, авторът на Лъвчето и на символите на СДС. Написахме едно писмо, с което им казахме, че ако така продължават, просто загробват организацията, така и направиха. Но в този смисъл не може да кажем, че сме били пасивни. Но не знам, поправете ме, дали аз съм прекалено оптимист, че нещо може да се поправи, а вие смятате, че всичко е обречено. Не, аз съм сигурен, че Сашо не е такъв песимист. Той неговото не е песимизъм, а е по-скоро така... Реализъм. Не, просто човека констатира като... Като поет, който е много чувствителен. Сашко го посижда. Но така или иначе... А пък ти си вроден оптимист и тебе човек не може да те смири. Лошото е, че сигурно някога... А дали съм убеден съм, че често, когато си лягаш да спиш, си казваш, абе, мамо, стара, правя каквото правя, ма гледам, че нищо не става. Колкото и повече да бутам, кажи ти какво още трябва да направим и да дадем, или примери да даваме. Сашо да си продължава да пише неговите текстове прекрасни. Не, най-добре е всеки да си върши работата добре. Ами, защото ние се вършим добре, ние не трябва да се чувстваме виновни за това, което сме правили. На мен ми е мъчно, че не сме успяли достатъчно да предадем наистина от грешките си
и от знанието си на по-малото поколение. Аз ама чакай, чакай малко, Евгений, предаване. Защо грешките си? В какво сме грешали ние? Напротив, и... нищо не сме грешали. Не, грешахме, защото вярвахме, че всичко ще стане много бързо за една-две години. Вярвахме в определени хора. Повечето от тези хора предадаха вярата ни. Остави, че на нашата вяра предадаха. Повечето от тези хора, на които се разчиташе, че ето сега имат пълно мнозинство, идват на власт. Те разрушиха надеждата на... Те убиха надеждата на 2 милиона души и се докараха до там сега да имат по 1-1,5% и да си правят някакви изкуствени коалиции, да се чуят как да се събират, за да влезат в парламента. И ставаше дума за влизане в парламента. Ставаше дума, че трябва да е последен валс на Българската комунистическа партия и на нейните производни, че трябва да дойде едно ново време с различни хора, с почтенност, с морал и с наистина пазарна икономика, а не раздадени под масата предприятия, само на най-вищата червена номенклатура и то по време на 1997-2001 година, но ако тръгнем там да се връщаме година след година, нещата ще почват да се изясняват. Аз се опитвам това да правя с това предаване. Не знам доколко силите ще ми стигнат, не знам доколко ще може в телевизията да се продължи да се говори за това, но точно година по година ми се ще да си разкажем точно и грешките, и опита, и постиженията, и прекрасните неща, които сме правили. За да не се стига до там, че непрекъснато да... Се си мисля... Да мислим за терминала. Се си мисля, че ако на времето вместо музикалните инструменти бяхме хванали метлите, нещата щяха да бъдат доста по-сполучливи. В България. Ами Сашо Кипров от време на време го избиват такива работи и той пише едни гневни... материали във Фейсбук. Да. Пише обаче, парадоксът е, че това става 25 години след падането на комунизма. Не мога да разбера какво става. Какви са парадоксът, че 25 години след падането на комунизма вашата песен звучи страшно съвременно? Това не знам. Нямам обяснение. И като визия, и като текст, и като внушение, и като... Айде да не е съвсем си директно, е част от историята. Но индиректно, ако отпред има едни управляващи, тези, които са отзад, които дърпат конците, въпросния кой, всичките са показани във вашия клип. Защото кой не е един? Кой не е един? Не, има един, който е и за всичките останали, знаеш, като корпулентност, но... Не, това, което е като корпулентност, мисля, че е просто едно подставено, набедено лице, което много бързо сега ще го сложат настрани и ще премине към някой друг вниманието. Така е. Защото ако беше само корпулентното лице, отдавна да не се пречка на хоризонта. Но с него са взели много други интереси, вероятно от много по-далече, отколкото границите на България, които продължават да дърпат конците тук и които водят до това наистина да не може тази надежда, която е в очите на хората на тези митинги, да се реализира и в момента не може да изкараш толкова народ, която и да е партия. Ако ще от цяла България да докара хора с автобуси и с влакове, не могат да направят това, което... Ето сега на тези кадри се вижда, това е един от многото митинги, да. И то през 1993 година. И това е митинг, когато Съюза на демократичните сили подкрепи Едвин Сугарев за неговата гладна стачка срещу президента Желев, който президент Желев беше сложил на власт марионетното правителство на Любен Беров, правителството на мултигрупи на мафията. И всъщност тогава започна голямото предателство. Това е веднага след като Ахмед Доган тегли депесерски шут на правителството на Съюза на демократичните сили, след като Филип Димитров беше свален от власт. Това е година. След това хората в София бяха застанали зад своя бивш премиер, бяха застанали зад Съюза на демократичните сили и вярваха, че така трябва, че трябва да се отстоява почтеността и че не трябва мафията да ни управлява. Защото управлението на мафията доведе точно до отново до този терминал, за който, Сашо, ти сега си написал това песен. Това е последната ми песен. Клипа беше готов преди 2 дни, така че ако имаме време да го пустим, това ще бъде премиера за последната ми нова
песен и за този клип. Може ли да приемем, че с тази песен завършваме предаването, с тази премиера вие казвате своя оптимизъм, за да не стане така, както в песента? Да, да. Наистина нека да свършим и с едно пожелание за весели християнски празници, светли празници. Весели християнски празници, светел Великден ви желая. Драги зрители, да завършим с тази прекрасна песен. Студен хамбаре, терминала, а ти след ми, след миг ще отлетиш. Тук хората се срещат на раздяла и вече знам защо сега мълчиш. Студен хамбар е терминала с безброй лица, лица без имена. За някой тук е край, за друг начало, но няма как да свикна с това. Вече знам какво е сбогуване, остава да се чака днес пътуване с самотата под ръка. Някой идвам тук, отново някой днес.